подножието на София, скрит сред уличките на квартал Бенковски, се ражда легенда. Преди повече от 100 години група млади мъже създават клуб, който ще се превърне в символ на дух, приятелство и футболна страст. Това е Сокол Бенковски. Това са стари ветерани, които вече започнат соколите. Първите турнири, които ги играехте за Благи. 70-та година ги играем. 70-та година. 70-та година с Войнилов. Анди, Гаро, Ладе, Мите, Чено. Той е по-млад. Вие и Ронто ще броите, и Бено ще броите. Първият външен човек, който дойде да играе е Любо Чандов. Да. Чандов център, от брата, от Еврата. Той беше. Чандо, да. Юноша на Левски. И Чато беше Лимбус го уреди него. Откъде? Връзки, не знам. И после Въркело, Ацето, Близнаците. все футболисти беха тия. Всека вечер, нали, след 4 часа се събирахме тук и по-големите. Аз съм заиграл, колкото това момченце. Нали, с големите, Да. с мъжете. Толкова ни е разликата, да кажем. Значи аз съм бил 12 години, те са били по 21, 22. Има и по-стари и всекакви. Но имаше футбол, играеш се, спортуваш се. С всяка изминала година Сокол утвърждава името си. Клубът става сърцето на общността, място, където се изграждат характери и се сбъдват мечти. В този отбор съм почнал да играя 85-та година и 4-та там някъде. Бил съм 15 или 16 годишен съм бил, който ми беше първият мач мъжете. Бях юноша на ЦСКА тогава. И от 85-та година, без да преувеличавам, до ден днешен съм неизменно тук. Имахме 17 кръга без загуба, когато влезахме в В група, водеше ни Коли Колачето. И много се радвам, че съм имал честта да играя с невероятни футболисти. Батко Ечо, да си жив и здрав, Любо Чимчила, Ването от Войнеговци, Иван Джунев, Краси Шопето, Венци Мафията, Ромео Геков. Това са футболистите, които съм се научил от тях да давам сърцето си и всичко на терена. Винаги са ми приемали и това е много важно. За да успее един млад човек е много важно да го предразположа, да го отпусна, за да играе. През десетилетията клубът преживява трудни времена, но никога не губи същността си – борбеност и вярност. Имахме прекъсвания в този отбор поред причини, слаба организация, даже не е слаба организация, липса на средства. Тия хора, които бутахме и се опитвахме да направим нещо, са все още тук, има ги. Преди години имаше един приятел, че играеше, аз бях приключил с професионалния футбол и ме викна да направим няколко мача, мен ми хареса. Изпитах така много хубава емоция и с хората, които се запознах, също постигнахме някакви цели, станахме първи в столичен първенец, станахме шампиони. Играхме бараж за влизане в В-група и оттам тръгна моята история с Сокол Бенковски. И така се минаха доста години, след което Мони ми извънна и ме попита, искаш ли да направим една дивотия, и аз му попитах каква. Но той каза да възобновим Сокол Бенковски. И разбира се, мен беше на сърце, тъй като бях млад. Бяха направили капитан и бях последния капитан на отбора, когато съществуваше. И реално се навих веднага, викнах момчета и емоцията, която изпитах сега миналата година, така доста хубава, защото постигнахме с минимални хора и максимални усилия. Станахме отново столичен първенец в Б-окръжна група, качихме се в горната група. Реално нашата цел, която си поставихме, се изпълнихме. Емоцията беше наистина доста хубава и така доста приятни моменти ми е запечатал този отбор. След създаването, след дигането на отбора, който го направихме преди 2 години, много хора се впрегнаха с страшни усилия да направим това нещо. Влезаха страхотни момчета, като характери, като
страхотни хора, особено Росен Колев, за него не искам да коментирам нищо. Значи, основата на отбора да върви в момента е главна слуга за него. Сивия кардинал, който всичките ще го разпознават със сигурност, аз името няма да му казвам, Сивия кардинал и той е в основата на всичко. Той е в основата на изграждането на нашата фракция Люска ми Фраска, която направи 10 години тая година. Отпразнувахме празника много добре. И се надявам тази фракция да се увеличава, защото тая фракция, откакто съществува този отбор, тя е винаги зад отбора. Освен с футбол, отборът показва и добър пример чрез каузата им – добро. Редица благотворителни инициативи, сред които даряването на играчки на деца в неравностойно положение и засаждането на 50 дръвчета на различни места в квартал Бенковски. На 3 май 2025 година футболен клуб Сокол Бенковски отпразнува своя вековен юбилей. Цели поколения се събраха, за да отбележат този специален момент. Денят започна с детски футболен турнир, който донесе много радост и ентусиазъм сред най-малките почитатели на играта. След него на терена се изправиха ветераните. Сборен отбор на Сокол Бенковски срещу ветераните на Локомотив София, като домакините триумфираха с резултат 6-4. Особено емоционален момент от тържествата бе награждаването на ветераните на клуба. Хората оставили незаличима следа в историята на Сокол. Празничната програма продължи с музикални изпълнения, а кулминацията настъпи с впечатляваща празнична заря, която озари небето над стадион Бенковски и сложи зрелищен финал на този паметен ден. Сокол Бенковски не е просто футболен клуб. Това е история на 100 години и ние не може да дадем на никой. Ми нямаме право да я даваме на друг. И от тук натам трябва да се мъчиме с зъби и ногти, да надграждаме и да имаме добра школа, детско-юношеска и добър мъжки отбор, да има обединение и отбора да върви напред.